да се занимавам с организацията и провеждането на този конкурс, който така за моя радост така събира доста интересни кадри и така хора, които обичат фойерверките. Аз се надявам вече и панагюри ще е така все повече, защото нали, всяка вечер горе на паметник, там се събирахме доста голяма така група. Не само снимащи, но и не малко снимащи. За тази година снимките, така бих казал, че са отново на едно добро ниво. Особено нали, фойерверките изискват така едно по-различно внимание и отношение към фотографията, особено за боравещите с фотоапарати. Изисква се търпение, изисква се така да се уцели и момента. Това е така немалка доза късмет. Така, с телефона, когато снимаме, предизвикателствата са доста по-различни. Там са също така, бих казал, и доста нали, трудно да се улови момента, защото така ограниченията на телефона са доста по-големи, отколкото на фотоапарата и нещата, за да се получат, не винаги е лесно. Общо взето, така да не отнемам така от времето на всички, така да се, че общо взето повечето се събрахме, които участват в конкурса и са наградени. Тоест, и може да така пристъпим към по-основната част. Сред нас е госпожа Матанова, заместник кмет на общината на Кюрище. Искам да й дам думата да каже тя така две свои слова. Ами общо взето господин Радулов изрази, макар и с малко думички, концепцията на част от дейностите, с които развиваме фестивалът, Международният фестивал по фойерверки. Аз лично съм благодарна за това, че тази година според мен дори разгърнаха много добре конкретно организацията на частта отразяване. За мен лично като непрофесионалист впечатлението е повече от силно. Аз лично видях картички, видях сякаш обработени кадри и много пъти, гледайки публикуваните от вас и с телефон, и с фотоапарат, не можех да повярвам, че това са уловени мигове, които не са обработвани и не са претърпяли много сериозна някаква обработка с различни продукти. За Панагюрище е много голяма чест, че много хора не просто идват на фестивала като гости, за да се насладят, а вече се включват и в частта отразяване на случващото се във фестивала. Уверявам ви, че кадрите и на наградените, т.е. особено на наградените, но и на останалите участници, ще пишат историята на фестивала в годините. В това сме длъжници всички, които се нареждаме в графата организатори на фестивала. И смятам, че 10-то юбилейно, което го отбелязахме по хронология от годината на създаване, но една скобичка отварям, до година всъщност пък и действителното 10-годишно юбилейно, тъй като една година пропускахме като издание фестивала и нещото, което може би трябва да разгърнем, именно тази страница, която сега е по-активна в частта на основния организатор, авторизирания представител Огнена Хризантема. Можем вече да мислим, може би, за сайт, за специална страница, в която да отразяваме многото хубави кадри и ви уверяваме, че всички наградени наистина ще бъдете част от историята на фестивала. Сега организаторите, виждате, че са приготвени много хубави грамоти. Един юбилейен албум, който община Панагюрище издадахме с една част от нашата културно и историческо наследство, с която особено се гордеем. Се надяваме и с ваучери, които са за закупуване по избор на пиротехника. Се надяваме, че ще оставим всички наградени така един приятен емоционален спомен, който ще съхраните дълго напред във времето. И до година ви очакваме отново. И предлагам сега да... Да, и представител на господин Иванов. Здравейте, аз съм Нено Иванов и съм отговорен за пиротехническата част в фестивала. Много се радвам, че това събитие придава един много приятен отзвук на всичко случило се до сега и наистина
посредством вашите снимки ние се връщаме назад и успяваме да видим някакви неща, които реално, докато са се случвали, ние не можем да ги видим, защото сме прекалено фокусирани върху това, което трябва реално да се случи. И е много красиво това, което реално сте уловили. Става за спомен. Да. Много красиви кадри, наистина. Да. И да, както вече казах, наистина е един много хубав отзвук на случващото се. Ще се постараме максимално да го удължиме и с видеята, които сме снимали на самите фойерверки и ще ги постим в едните седмици, за да може по-дълго време да се наслаждаваме почти до следващото. Трябва да разгадаме, след време можем да организираме. Ние сме правили преди време, имам един проект, който кръстих с много любов, панегирище изкуство с панегирски дъх. Можем да включим тези фотографии, да мислим за някаква времена експозиция, която в определен период от годината, след време да излагаме вашите, миналогодишните победители, не само. И така въобще ще мислим върху това как да даваме повече живот на това, което получаваме чрез вашите кадри напред във времето. Сега да пристъпим към награждаването. Да. Ани ще помага. Да, фотографията с фотоапарат. Да заповяда, да, първо място. Нина Истревска. Както е Нина Чаша. Да. Аз сега няма да крия, че Нина ми е много любима и в частта на фотографията. Благодарим ти за това, че участва и те насърчаваме да продължаваш да развиваш твой уникален усет, а вече има изкуство. Заповядай, Нина, за нас е голяма чест. И ще връчим наградата. Така, на второ място Николай Гарев, който липсва Бела Пазарджик и ще си получи да наградата в следващите дни. И сега е Николай Николов. Един. Николов до мен. А, Николов до мен. Да, да. Вие го сме. Да. Браво. Така. И сега минаваме към частта с мобилна фотография. Тази година първото място е на Вера Паричарова, която отсъства днес, но също така нейната снимка спечели приз за избор на публиката с най-много спечелени гласове във Фейсбук, така че тя печели и наградата в категория избор на публиката, но тя ще си получи наградата, когато има възможност да бъде. Второ място е, да. Петана Петришка от Паралилите. А какво може да споделите? Вие професионално занимавате ли се или това ли е една от любителските, ма в пълния смисъл на думата? Снимката е чисто и любителска. Обичам да се наслаждам. Основно на кадри е свързани с природата. Тази снимка беше провокирана от хубавите емоции, от хубавата светлина. Уникална снимка. Аз сега е още вечерта. Публикува и аз вечерта, когато се прибрах, че абсолютно всичко било даже сутринта. И видях истинно така на снимка. Ние до сега ви насърчаваме с тази награда, това съвсем на пръв поглед, както казвате, занимание да се превърне в нещо повече за вас. Да, да, със сигурност може би ще помисля за по-хубаво устройство, за повече хубави кадри. Благодаря. Третото място, заповядайте. Много ни е приятно да ви връчим. Благодарим ви за това, че ни изпратихте кадър, което за нас означава, че сте се преживяли събитието и вярвам, че дълго време така ще се храните и добрия спомен. Оставате в историята на фойерверки. Благодаря много. Всъщност аз се уважавам няколко години. Страхотно. Всъщност тези емоции, точно това трябва да се говорим и с нея преди малко, че
всъщност още преди COVID съвсем случайно бях набрала за събитието и на първо четене, защото така доста интересно панагилище, нали не е Варна, София, Пловдив, голям град. Интересна организация, интересни гости от различни държави, всеки път различни. Един два пъти бях идвала, след което бях пропуснала. Една година беше много интересно, защото всъщност двамата с съпруга ми бяхме тръгнали малко късно от София, пада ни дъжд и всъщност първо кръчеш и махме много накрая, което ни амбицираха да дойдем и следващите вечери. Преди COVID снимах с фотоапарат, но тъй като просто ангажиментите ми са такива, че просто трудно отделя време за старания, което изисква обработката на снимки с фотоапарат, е доста сложно и различно. И реших, че ще започвам с телефона и всъщност не е идеално зле. Разбира се, фотоапарат е несравнимо, но установих, че нямам подходящ обектив, тъй това си говорим, че може би ако се намеря нещо, което ще отхвърлям видео подходящ обектив. Сега ми беше много интересно това, което ни споделяте. Тоест тук имаме и професионален опит, т.е. малко по-сериозно работите все пак с фотоапарат, но сте избрали ето сега пък и с телефона. Това е по-скоро любителство, любителство, но е с фотоапарата, но просто е женесна предизвикателство е различно с телефон и с фотоапарат. Ама ще трябва да забърна, съм се научила да се А как оценявате, имаме ли развитие в организацията на събитието, след като няколко години ни гостувате? Ами имаме лично всеки път много ме харесва, всеки път много проектно ми е изненада, всеки път ми е различно. Единственото, което се чуди е дали бихме могли, т.е. бихте могли да го направите с повече от 3 от 2, защото всяка вечер са 3 от 2, какво? Мисля, че може въпрос на бюджетите всичко. А бюджет е много сериозен за подобно зрелищно събитие. Обсъждали с ни този вариант, но... Дай го ли кажа, да имате да измоем, защото ви е още по-интересно, още по-впечатляващо. За сега подобен формат наблюдаваме в Кан, в интернет пространството. Те всяка вечер постват там горе-долу. От понеделник до петък май нямат нищо, но събота и неделя правят и около 2 месеца продължава същото. Това много амбициозно да. Беше от страна на организатора, т.е. ние се измерваме с карта. Само те, на този там можем да им позволим да заходи нас. Ние и Кан. Много добре прозвучава. Благодаря ви много, много ли Кан. Много благодаря. Тази година имаме и специална награда за топ 5, в категорията топ 5, който е разгледал снимките, публикувани в Facebook страницата от конкурса и видял едно момченце с специални нужди, което наблюдава в фойерверките от така наречения площад Курково в Панагарище. Бяха потвърдили родителите му, че ще присъства, но за съжаление явно няма да приемат да дойдат. Наградата ще му бъде изпратена, може би, чрез куриер, а пък и когато има възможност да дойдат в Панагарище, предвидили сме фойерверки за него, за да може отново да се наслади на това, което харесва, защото разбрахме, че фойерверките са му едно от тези неща и много обича и кандидира. А и за всички нас като организатори е много важно фойерверките се вижда, че ни събират по един много лек и приятен начин, но да окажем своята подкрепа и на хората, чисто терминологично наречено със специални образователни нужди и простичко казано, въобще да покажем подкрепа между нас хората. И наистина ни беше много така вълнуващо, че ще отличим едно детенце със специални образователни нужди, което активно е наблюдавало и е проявило особен интерес към изданието. Сега може да си направим и една обща снимка на наградите. Може и тук една и от една по-добре, да. А сега ти толкова разбираш ли от вас?